Политика тук очевидно няма. Никога не е имало. Това ми напомня отново невероятните сентенции на Лек Константинов, който в един от епизодите с Байганю, там беше написана всъщност външнополитическата доктрина на новосвободената българска държава, което според мен е валидно до сега. Да се прегърнем братски хем с русите, хем с немците, тю да ги порази Господ. Сега в момента обаче се пази Боже българския псевдоелит е изправен пред по-сложна задача, защото трябва да слугува едновременно на три места. От една страна очевидно това е Русия, от друга страна очевидно това е Турция, но пък от друга страна и съхраната евроатлантически ценности. Т.е. ние сме в зоната на военни политически интереси на Съединените щати. И тъй като това е групировка отвъд, или по-скоро група от клики, които всъщност винаги са искали да крадат на завет, ако може, и без да бъдат в центъра на геополитическия прожектор. Сега в момента е дошло много неприятен момент. Време е разделно. Не можеш да се кълнеш във вярност на Москва, в лоялност на Истанбул и разбира се да скочиш на врата на евроатлантическите ценности в Вашингтон. И поради това правим такива телодвижения като тая комисия, която разбира се за нея напълно въжи сентенцията, максимата на Христос Мирненски, що просто е мъж майко с горе стиха, роняки сълзи на гръд, те не са умрели мъртви, се родиха, те не могат даже да умрат. Има ли избор? Всъщност, може ли някой политик на място на Борисов да направи що годе умел избор в тази сложна ситуация? Имате дефект във въпроса. Избор има само този, който е субект. Когато си обект, ти не можеш да имаш избор. В този смисъл ти си обект на ситуацията и си буквално планктон, който се, така, се движи по повърхността. Избори правят единствено субектите. Субектът е част от гръбнак, това означава интерес осъзнат, това означава воля за устояване на този интерес и битка, която необходимо да се даде. Нищо такова няма в България. Между другото, не е имало и тези 25 години, не е имало и преди тия 25 години, държа веднага почета. Извън комичността на тази комисия, вие наблюдавате ли желание на Турция или на Русия да влияе директно в българската политика? Естествено, да, това е повече от ясно. Аз не виждам никаква драма в това. Русия е велика държава със собствени интереси. Балканите са много важен периметър на нейните интереси. Тя тук има исторически, икономически, геополитически, културни и всякакви други права. И тя ще ги защитава със всички сили. От друга страна, Турция със същия успех има същите основания, поради било историческото минало, било това, че все пак България е страната с най-голямо турско малцинство извън Турция. И естествено, че Турция има интерес не да прокарва своите интереси през това малцинство и през мюсюлманите в по-широк план на Балканите. Така че това не виждам драма. Драмата я виждам в това, че не виждам български елит, който достоява българските интереси на фона на всичко това. Като че ли в България политиката спрямо тези две страни минава изцяло през спомена. Всъщност много малко хора тук са информирани за това какво преследва днешна Турция и за това какво преследва днешна Русия. Ще се самоповторя. Така нареченото същество среден българин е обществено неграмотно и политическо инфантилно. То няма елементарна представа не просто за страните, за които вие говорите, то няма представа за собственото държание на собствената си държава, затова ние имаме ситуацията, в която сме изпаднали. България няма експертно знание. Не визира някои блестящи изключения. Културното и общо цивилизационно ниво на страната се е стигнало до такова ниво, че в този смисъл ние даже нямаме, както се казва, както казахте вие, нямаме рефлексия дори върху спомените. Това са едни фантазми, едни митологии. Mm-hmm. По повод взима повод с съжителството, игото и там каквото още искате. Тоест опити, по-скоро ситуация може да бъде обяснена в категорията на колективното подсъзнателно или безсъзнателно по Юнг и Фройд, отколкото в категорията на някои рационални политически или други измерения. Ще го кажа съвършено накратко така. Колкото ти е по-мизерно настоящето, толкова по-блестящо минало си измислиш. Справка македонците на нашето алтер его. Можем ли да говорим за реална опасност от война между Русия и Турция? И според вас как би това се отразило върху българската действителност? Имаше огромна опасност от реална война между Турция и Русия допреди 5 дни.
буквално. Какво се промени за тях? Американско-руското споразумение за Сирия, което се пак показва в Близки изток, кои са решаващите сили. Аз това го казах още при 3-4 години, че в Близки изток решаващите сили не са нито така наречен Европейски съюз, нито дори Турция, нито Саудитска Арабия, даже не Иран. А това са действително Русия и Съединените щати, но опасността от руско-турски сблъсък не е отминала. И тя може да бъде разиграна в три сценария. Турция преминава границата и окупира така наречената зона за сигурност, т.е. Кюрския пояс, който е също се нейния кошмар, под претекста така наречената свободна за полети зона, което означава веднага контрол от друга страна на Русия. Русия заяви точно две неща, ако се спомняте, някъде преди около 15-20 дни. Всяко навлизане на каквато да бъде въоръжена сила на територията на Сирия, веднага ще задейства договора за взаимна помощ и отбрана между Сирийската арабска република и Руската федерация. И второ, това означава, че Русия се запазва правото да използва каквито и да било средства за защита както на своя контингент, така и на своя стратегически съюз в района. А това, ако някой се е запознал с руската военна доктрина, включва и употребата на тактическо ядрено оръжие. Така че в този смисъл не е само изхвърляне думите на вице-премиера Рогозин, който заяви, че нека Турция само да не е поводи, ще се превърне в радиоактивно стъкло. Не цяла Турция, просто контингент, който лежи на територията на Сирия. Тъй като член 5 на Северо-Турския договор не важи в този казус. Те го знаят. Турския генерален щаб го знае и отговорните американски фактори го знаят. Между другото, снощи за първи път прочетох нещо, което не знаех и аз самия. Една от причините все пак да не се осъществи турски инвазия на сирийска територия е било категоричното и твърдо решение на турския генерален щаб, което е било доведено до знанието на Реджеп Тайип Ердоган, че турски въоръжени сили ще влезат на територията на Сирийската арабска република само по решение на Съвета за сигурност на ООН, което означава съгласието на Русия, т.е. никога. Това означава и вътрешен разобой в самата. Това означава, че часовникът така вече се подобрене за Ердоган. Този човек е невероятен талант. В рамките буквално на една година той среди на цялото си 15 годишно успешно управление, затова не си не се иска талант. Кои са другите два сценария за сблъсък между Русия? Другите два сценария за сблъсък е само да бъде инфилтрирана, който продължава в момента така наречената въоръжена опозиция и което да доведе само до немасирано турско навлизане на сирийска територия, например на участие на турски военновъздушни сили. Тук веднага се задейства обаче С-400 от базата Хмеймим, което означава, тъй като Русия ясно предупреди, че образно казано един лакът в сирийска територия веднага ще бъде обстрелян всички мусичещи от това последици. Разбира се, имаше и трети сценарий, който за мен беше най-големия кошмар. Не дайте забравя, че ние действително бяхме справени пред кошмара на ядрен конфликт и апокалипсис, който се изразяваше в следното. Турция навлиза масирано и по въздух, и по море, и по суша в Сирия. Нанася директен удар върху руската групировка в Сирия, тъй като от турските позиции в Искендерун и провинция Идлиб, над провинция Идлиб, до базата Хмеймим има някъде не повече от 100 мини. Което означаваше казус бели повод за война, което означаваше, че Русия трябваше да отговори по целия периметър. Това означаваше не просто само на сирийския военен театър, а и по черноморския военен театър, за който бяха и предизвикани военните маневри на Северокавказския военен окръг и руската групировка в Армения. Това означаваше, че Турция щеше да бъде ликвидирана като страна, но това означаваше действително влизане в действие на член 5 и евентуално световна война всички постичащи от това последици. Мисля, че разумни здрави сили, както във Вашингтон, така и в Москва, са се дали сметка за това. Между другото, екипа на Ердоган вече създава огромни проблеми на американските управляващи, които според мен са предприели съответни ходове за неговия демонтаж. А доколко това споразумение е дълбоко и стабилно, вече външният министър господин Лавров говори, че то започна да се нарушава, т.е. протестира пред американския си колега и доколко смената на администрацията в щатите ще гарантира континуитет? Ами, има един циничен, но верен според мен е ключ интерпретационен за ситуацията в Сирия и по повод на това споразумение. Той се изразява в следното. Поводът за войната в Сирия и за чудовищната трагедия на сирийски народ се изразяваше в желанието да бъде прекаран катарски газопровод през Саудитска Арабия, през територията на Сирия, посока на Турция, което трябваше да играе ролята на диспетчер на този катарски газ по посока на Европа.
По-далечната цел на това мероприятие, разбира се, беше изхвърлянето на Газпром от Европа и оттам лишаването на Русия от важни валутни източници, т.е. удар върху Русия. Това е един, не разбира се, единствен, аз съм далеч от примитивизация на обяснението за сирийския казус. Това беше една от сериозните причини обаче за рязкото активизиране на руската политика в югоизточно направление. Сега обаче, както се оказва, Съединените щати не биха имали нищо против този газопровод да не се строи. Т.е. ситуацията в Сирия да се стабилизира на нивото, на което е в момента, тъй като те имат интерес от износ на техен газ в Европа. Един конкурент по-малко. Така че има икономическо съвпадение на интересите. Разбира се, нещата са малко по-сложни, не се обясняват само единствено с въглеводороди. Те си обясняват и с това, че първо, администрацията на Обама в момента води битка на някакво фронт едновременно, ако сте забелязали. Сирийския най-малки от тях. Също Обама има много мощна опозиция в лицето на военно-промишленото лоби и той включително няма доверие на собственото си военно-политическо ръководство. Забележете, примерно, анонсите, които прави Аштън Картер, шефа на Пентагона, който дори имаше наглостта да заяви, че ако не стане сега, той след буквално няколко месеца ще се върне отново на Бял кон, тъй като той визира, че Хилари Клинтън ще дойде на власт и тогава политиката по отношение на Русия ще бъде политиката на големата тояга. Ето това, разбира се, не може да се случи, но такъв момент има. Дайте забравя, че Обама предотврати нещо като военен пуч, когато той уволни генерал Петреус, да речем. И цялата тая банда, която всъщност участваше в близкоисточната, създаването на близкоисточната криза, която визира не само Сирия, разбира се. Но от друга страна, аз разбирам защо и Кери и Лавров бързаха, защото да поставят което да е било следващата администрация, като свършва това. Какво се случва в Украина на фона на този фон и как ще се отрази това споразумение в желанието на Съединените щати все пак да настъпят към Русия и да й отрежат, да влязат в двора, както се казва. Те влязаха образно. Но половинчато. Аз пак си мисля, че и украинския казус е следствие от активната работа на част от американски истаблишмент. Защото като кажем Америка, ни се представя някакъв монолитен субект, няма такъв. Както между другото няма и в Русия, въпреки пропагандираната вертикална власт. Че Путин е всичко, да. Да, той е император самодържец. Това беше украинската операция беше активно мероприятие на част от тия среди, за които аз говорих по посока на Близкия изток. И тя не случайно се случи след руската твърда позиция, че ще защитава сирийски съюзник в лятото на 2013 година. И буквално Майдана се случи на следващата лесен буквално. А Виктория Нюланд беше острие в тази... Точно Виктория Нюланд, който е само, така се казва... Чиновник. Чиновник, но зад нея стоят едни влиятелни среди, които имат интерес от така начините ястреби вътре в Демократическата партия. Разбира се, част от които е и госпожа Клинтън, която се гласи да става президент. Така че по отношение на Русия, всъщност няма голям разнобой в крайната стратегическа цел. Крайната стратегическа цел е Русия да няма. Тя да бъде подчинена. Въпросът е в разликата между различните американски частни естаблишмент американски, как да се постигне това. Едната е Русия да бъде удушена в обятията ни. Това е всъщност кредото на озвучаваност Хенри Кисинджер, да речем. Другото, разбира се, становище е това на ястребите, които казват, че Русия трябва да бъде смачкана, разчленена. Това, речем, се озвучава от хора като Збигнев Бжински, който между това не е издал от интелектуална потреба, но нашите доморасти и русофобии, тук го цитират от пътен път, даже без да са го чели. И някъде посредат има различни вариации по темата, но, както казва един много известен руски геополитик и генерал, 1910 година Идрихин Ван Дан, той каза следното: по-лошото от дъждата с англосаксонците е дружбата с тях. И какво би станало с Украина след това споразумение? Има два варианта. Единият вариант е, че Америка се дистанцира от политически Франкенщайн, който се създаде в Киев. Който се разпада, между другото, точно вътрешно. Така, и той ще бъде оставен да се срути под тежестта на собствената си некомпетентност, корупция и изначална порочност. Т.е. проектът Украина ще достигне своя закономерен резултат и край, а именно разпадането на тази последно измислена страна.
Другия вариант е, тъй като американците се правиха сметка да създадат този Франкенщайн в задния двор на Русия, но той, забележете, трябваше да бъде издържан и пасивите от неговата подкрепа трябваше да бъде поема от Европейския съюз, разбирайте Германия най-вече. Защото такива мощни икономически да. Сили, като Франция, да речем, или Италия, едва ли бих създали с тази работа. Тоест, както вече сме имали възможност да говорим, украинския казус беше насочен до време както срещу Русия, така и срещу техния Евроатлантически съюз, Европейския съюз. Така че един вариант беше, но тъй като Европа отказа да плати, подари какво, тя отказа да плаща и се получи следния казус, че очевидно украинския режим е оставен да се пържи в собствен сос с дребни асигнации от страна на Международен валутен фонд, които просто само да поддържат ситуацията. И от тук са възможни два варианта. Първи вариант е пак с известна подкрепа от Вашингтон, част от украинския режим да тръгне на директна конфронтация с Русия, който ще бъде гибелна. Както за него, но това едва ли някого интересува от океана, но така и за Русия, толкова доколко тя ще влезе в директна военна конфронтация, нещо, което тя до този момент избягва. А от друга страна, другия вариант е действително режима да бъде оставен да се разкъпи до своя закономерен край. Кой от двата варианта ще стои, не мога да предпрогнозирам, просто е въпрос на така си кажем, на ситуация. Да се върнем на Сирия, за да преминем плавно към темата за бежанците. Мислите ли, че насрочените избори там първо ще се състоят, второ ще променят нещо и там няма ли да се изпълни сценария с Ирак? Няма да се състоят, това е точка първа. Второ, няма да променят нищо, това е точка там следваща. Мисля, че това беше много избързване в ситуацията. Вижте, тук съм напълно съгласен с държавния секретар Кири, че Сирия като един държава вече е минала. Между другото, Америка има интерес от това и предполагам, че това е планен Б, който те искат да легитимират. Очевидно е, че Сирия ще се запази по формата на особена, как го нарека, комбинация от териториално властно образование. От една страна кюрската автономия на север, от друга страна една ивица в пустинята и покрай река Ефрат, което в момента се контролира от така наречената ислямска държава, което предполагам, че след като бъде изтласкана, ще бъде контролирана от клиентелата на Съединените щати, пряко или косвено. И разбира се, най-населената, най-богатата и най-обживяната част на Сирия, западната част и покрай Дамаски, покрай Средиземноморското крайбрежие, където всъщност ще се закрепи това, което някои наричаха Алауистан, едва ли не, но всъщност не е това, тъй като освен алавити, там живеят много християни, друзи и сунити, разбира се. Това е всъщност същинска Сирия, района на Дамаск, на Латакия и така нататък. За съжаление, тази страна примене през много кръв и аз не виждам как много тя ще бъде възсветлена. Доколко е възможно да се създаде кюрдска държава там? Тя върви. Това е кошмара на Турция, която го отиграва по възможно най-глупавия начин. Тя направи всичко необходимо, за да борейки се с този кошмар, тя да го превърне в реалност. И да даде легитимност на тези хора, които искат да признаят. Да, продължава и в момента. Всъщност Турция, в лицето на екипа на Ердоган, беше тръгнала по най-възможно добрия начин за запазване на интегритета на самата Турция и недопускането създаването на кюрдска държава. А той преминаваше през договаряне с кюрдите, интегрирането им в системата на управление в Турция, договаряне с работническата партия на Кюрдистан, приключването на въоръжените действия и в този смисъл кюрдите да бъдат, така се каже, въвлечени в общия икономически и политически всякакъв друг живот на Турската република. Те бяха тръгнали по този път и рязко спряха и тръгнаха в посока, която ще деструва, може би, интегритета на турската държава, точно по картата на полковник Петърс. Така че в момента ние присъстваме на второ действие от създаването на кюрдска държава, след първото действие, което беше създаването на фактически независим иракски Кюрдистан, сега в момента се върви към сирийски Кюрдистан, с подкрепата на правителството на Асад, с подкрепата на Русия и на руските там военно-космически сили, тъй като от създаването на Кюрдистан са удивително този път са заинтересовани играчи, които иначе имат взаимно изключващи си интереси. Това са Съединените щати, това са Израел, това е Иран, това е Русия.
Така че най-големият кошмар на, на Турция се сбъдна и в момента екипа на Ердоган е в състоянието на Цугцванг, как се казва, в шахмат. Ако той не реагира, това ще струва териториалния интегритет на страната, а ако реагира, това ще струва териториалния интегритет на страната. Съжалявам, само се вкарам в тази ситуация. Всичко това стана възможно след намесата на Русия в Сирия. Какъв е анализът днес, от днешна гледна точка? Това е успешна интервенция ли беше и какви последствия те първа ще има за самата Русия? Сега, да, успешна беше. Признавам се, че аз бях скептик. На мен ми беше ясна, между другото и вие, аз не разполагам с достоверна информация за действителните мотиви за рязката активизация на руската политика, включително военното измерение в Близки Исток и в Сирия в частност. Но резултат, тук са възможни две хипотези. Аз ги озвучавам като хипотези, без да имам възможност да ги докажа с факти. Но така се казва, не е нужно да си чехвачето, да знаеш устройство на чехвачето. Понякога може да го видиш отвън. Първата хипотеза е, че става въпрос за, да го кажа на малко профански език, договорен и свирен матч между екипа на Путин и екипа на Обама. Защото ако погледнем отвъд шумотяви се пропагандата и така нататък, Съединените щати не се противопоставят, както те могат да се противопоставят на руската инвазия в Сирия. Не я саботираха действително, да, само на думи. Да. Казаха, че те ще провалят. Да, руската инвазия в Сирия, руската групировка там е, както много пъти се оказва сериозни анализатори, изключително слабо в стратегическо отношение. Става въпрос за 60-70 самолета със съответния персонал, който може да бъде прерязан буквално през Босфора, през Гибралтар и по някакви заобиколни пътища през Иран и Ирак, т.е. обстрелян буквално маршрут, да се снабдява. Но факт е, че на нея беше разрешено да слезе на терена. Вероятно, техните доброжелатели от Атак Океана са очаквали, че Русия ще затъне в тази война, като затъна, речем, в Чечня или в Афганистан. Руснаците показаха изключителен професионализъм, съвършено нова армия, съвършено нов начин за водене на операциите. Нещо, както известният руски адвокат Кокошин каза, за първи път виждаме нещо, което винаги на Русия е куцало в историческа перспектива. Тя ли е военно могъща страна с капала дипломация и е проигравала всичките резултати от своите блестящи военни успехи, справка руско-турската война, която ще честваме като национален празник. Или пък е имала силна дипломация, която обаче не е била подплатена със съответната въоръжена сила. В момента има и двете. В момента има и двете и тя го прави по един великолепен начин на терена, с изключителен професионализъм. Освен това Русия използва казуса Сирия, за да покаже какво може. Нямаше нужда да изстреляте крилата ракети от Каспийския район, обаче ги изстреляхте, както и от подводници. И както речем, тази разходка, която направи руската стратегическа авиация, заобикаляйки цяла Европа и през Гибралтар влезе в Средиземно море, за да изстреля там тактически ракети. Това беше намек на който трябва, да, на който трябва и този, който трябва, го разбра. Предполагам, че това е част предпоставка за подписаното споразумение. Втората възможна хипотеза, втората възможна хипотеза е, че тъй като на Русия отнеха Украина и дадат бонус в Близки Исток под формата на Сирия и възможност Русия да върши това, което колективният Запад по една или друга причина не може или не иска да върши там. Тоест, тя ще представлява нещо като, така се каже, съдия изпълнител на територията на терена. По този начин и вълка си ти агнето цяло. Под това се разбира, че Русия ще бъде нещо като гуверньор на разпадащите си Близък Исток и създаването на нова конфигурация на страни, граници и така нататък. И има и трета хипотеза, че действително става въпрос за еманципация на руската геополитическа субектност и че Русия прави това, което смята за необходимо за нейните стратегически интереси. Предполагам, че истината някъде посредата между тези три хипотези, които звучат просто на глас. Българските критици на Русия казват, че тя за сега печели помпа мускули с външнополитическите си военни акции, но всъщност тя се разлага отвътре заради икономическата си немощ. Част от причината за нея, разбира се, санкциите, ниските цени на петрола. Може ли да има ли такава гледна точка и ще успее ли Путин да съхрани властта си вътре в самата Русия, само благодарение на външнополитически успехи? Две думи за българските критици на Русия. Преди малко вие повдигнете въпроса доколко ние познаваме Турция или пък съвременна Русия.
Няма по-неграмотно нещо от български анализатор русофоб. Мога да посоча имена, но просто не искам да влизам в подробности. Обикновено това са хора с бивши служители на държавна сигурност, при това завършили в Москва. Завършили в Москва с тъмно-червено комунистическо минало, слуги по природа и в този смисъл изпълняващи своите слугински функции в новия режим към новия господар, който ги презира по същия начин, по който ги презира и предишния. Толкова по този антропологичен тип. А сега по същество, аз принадлежа към тези анализатори в Русия, би посочил като такива, да речем, кръга около Андрея Фурцов и Института за динамически консерватизъм, да речем, които се отнасят критично към сегашния модел на управление на Русия. Не сте заслепен русофил, както въпреки широко разпространението пише за путинофила, рублачията и други такива малумия, които са разпространението в нашия провинциален край. Това, което аз смятам, е, че режима на Путин използва по най-добрия начин по-съветското наследство. Огромна част, да речем, от въоръжените сили в момента, които бяха демонстрирани, техника и така нататък, малко или много са реализация на късни съветски разработки. Даже в този смисъл, който говоря. Тоест, принципно, ново нещо не е създадено, с изключение, може би, на танка армата. Сега, какво имам предвид за този модел? Този модел, както знаете, се крепи на основно на въглеводородна икономика. Второ, той се крепи на преработка на суровини и материали и техния експорт или пък вътрешна употреба. Тоест, но, искаме най-да кажа но, той се крепи на още нещо, което властта на Путин и вертикалната на власт се опита по някакъв начин да тушира на тежки социални диспропорции с един олигархичен връх от една страна и една широка пирамида отдолу, която очевидно не е въвлечена в икономическите и политически активни социални процеси. Това не може да продължава дълго. Има обаче един нещо много важно, което искам да кажа. За първи път, снощи се направих това да проверя тези данни, за първи път износа, забележете, износа на въглеводороди, на оръжие в Русия тази година е някъде около 15 милиарда долара. Втори е след Съединените щати. На селско-стопанска продукция 16 милиарда долара. А забележете, печалбата от износ на софтуер, софтуерни продукти е 9 милиарда долара. В Русия расте една нова икономика. Тя все още е неукрепнала, все още е, така се каже, в зачатъчни форми. Все още, но това е нормално с всеки нов технологичен така, форма, нова технологична фаза на развитие. Проблемът е в това, че и тук съм съгласен с Сергей Глазов, да речем, някои други анализатори, че руският икономически и от тази социален модел трябва да се промени. Проблемът е дали той ще се промени революционно, което ще означава смърт за тази страна, както беше преди 100 години, да. Или той ще бъде еволюционно, което смятам, че по-скоро една контролирана революция, би го нарекал така. И тук е голямото майсторство на политически лидери, дали Путин ще успее и хората зад него, и екипа зад него, да отработят тази много критична, важна ситуация, която системата изчерпва единия си ресурс и лимит, те го изцедиха максимално колкото могат, безспорно по един професионален начин, и да могат плавно да преминат към следващия модел. Но, на теория звучи много лесно, но на практика това означава засягане на мащабни, крупни и социални и икономически интереси. Както се казва, за по-малко убиват. Но от друга страна е поставен под въпрос, така се каже, статута на Русия като страна и като полюс цивилизационен, икономически и всеки от друг. Вижте, това, което за мен безспорно и трябва да по всякакъв начин да бъде направено, че смяната на този модел е абсолютно задължителна. Това означава смяна на всичко, не просто само на икономически или някакви други аспекти от този модел, но което е безспорно, Русия има собствен път, собствени форми за социално, икономическо, политическо и всякакво друго съществуване. Процесът на папагалщина, който беше през 90-те години като западна реплика, е приключен и това има консенсус в руското общество, слава Богу, по този въпрос. Просто има две неща, които са повече от ясни.
Не можеш да бъдеш велика държава и център на силата, ако си геополитически предател на своя геополитически враг. Точка. Тоест трябва да бъдеш самодостатъчен в смисъл, но не е автаркия, в моя смисъл, да не е албански. Но не можеш да бъдеш това, което Русия беше и като доскова. Интересува ли се толкова много Русия и Путин от България, както смятат българските русофоби? Които виждат навсякъде заговор и, така да се каже, яростна битка за опазване на тази територия по модела на постсъветска колония. Русия има достатъчно територията да се интересува от 110 или 11 хиляди квадратни километра. Разбира се, те са важни като разположение. Вижте, има нещо, което при всичките дефицити на българското, което дозначава това, все още са спорни. Безспорно е, че българският народ е русофилски. И когато вие се борите срещу Русия, на какво означава да се борите срещу народа си? Дори, колкото да е странно, част от младото поколение, което не е учило руски и така нататък, започва да... Аз виждам това. Започва да осъзнава, че пътя, по който страна се движи, е гибелен. Говоря цялостния път. Не. И то търси алтернативи, включително и в това отношение. А това, което вие нарекохте русофобски елит, то е платена клиентела, това е повече от ясно. Сега, тя разбира се да сметка, че ако не дай се Боже, геополитическа ситуация се обърне, ще трябва отново да търчат в Орлов мост, да вади едни технички, да крие другите, да се кълне във вярност на новия стар господар. Трудно и тежко е да си слуга, но аз не им се чувствам. Пак имах намерение по-рано, но тръгнат така разговори, да. Затова не се отклоних. Мислите ли, че заплахите на Ердоган, че ще пусне бежанци с реалност или просто изнудване за повече пари от Европейския съюз? Изнудване. Той е вече, като ви казах, той е влядал в състояние на чудо, само пътно направи, той е бърка. Защото той отначало, ако си спомняте, сделката с Меркел беше 3 милиарда евро еднократно, да. А сега възстановете 10. А в добрите османски традиции, така, ако не знаят нашите зрители, едно време християни са дължали, говоря, Хасбургската империя и други са дължали непрекъсната кръв данък, иначе следвало поредния турски поход към Централна Европа, годишен данък. И сега той е формулирал, че 3 милиарда са годишен данък, който Европа... А не еднократно. Да, следва да плати, да, даже сега тази седмица, която идва, ще има преговори между среща между Турция и Европейски съюз по този въпрос, но аз мисля, че е времето на Ердоган да премине. Както ви казах, той положи неистови усилия да се самосвали. Въпросът на неговото самосваляне и трансформацията на Турция е вече въпрос само на конкретика. От друга страна, хубавото в лошото на ситуацията е, че този тип безочлив натиск от страна на Турция, цялото активно мероприятие, бежанци, защото безспорно става по-за активно мероприятие, глобална геополитическа операция и така нататък, доведе до засилена катализация на процеси вътре в Европа, които не щяха да се влащат много по-дълго време. Визирам Вишеградската четворка, визирам кристализирането на процесите във Франция, визирам кристализирането на процесите в Великобритания, макар че мога там също е пъзълък Алла Ердоган, нали, под формата на специално споразумение между острова и Европа. Да, визирам, разбира се, и бъдещето на Европейския съюз. Но най-точно го формулира баварския министър-председател, който каза по отношение на госпожа Америка, на нейната партия, че те са загубили пряка връзка с действителността и резултатът от това ще бъде, че хората ще ги напуснат. Точно това се случва. Аз не изключвам, че има мощни геополитически сили вътре в Европа, в Съединените щати, и не само там, които са заинтересовани от било от разпад на Европейския съюз и превръщането му в едно някакво желе такова економическо, или по друга страна, напротив, преформулирането на европейския модел, който някой става шоково по този начин. Дали едното или другото е въпрос на конкретно. И накрая България за сега остава все пак в назавет от големия проблем с бежанци. Ще остане така това и дали това ще се отрази на вътрешната ни политика? България е останала на завет не защото тя отиграла това движение, а защото така се е случило поради външния геополитически фактор. България
Последното активно, самостоятелно движение, което тя направила външно политически план, е обявяването на Балканската война. Оттам нататък тя не е предприела нито на действие, което да е продукт на собствени български интерес, осмислено поведение и реализация на това поведение. Така че по този въпрос толкова едно, по въпроса за това да ще доведе до вътрешна политическа промяна, да, по принцип големите български вътрешни промени винаги са, за съжаление, функция на външен фактор, а не на вътрешен. Така се случи беше и 89-та година, така беше и 96-та-7-та година, които се някои се изявяват като революционери, но това стана в контекста на войната срещу Югославия и зачистването на тила за тази операция и монтирането на режима на Костов. Така се случи и с идването на Царя. Така че и в този момент аз си мисля, че ако се стигне, ако все пак Ердоган разиграе картата с бежанците и поради блокирането на, на македонско-гръцката граница този поток бъде насочен през България, това ще означава помитане на цялата абсолютно прогнила българска политическа институционална конструкция. Това не означава, обаче не е много хубаво, да. Защото аз не виждам осъзната алтернатива в България на сегашния режим. Това, което вашите критици казват за вас, е, че вие всъщност описвате една стая без изход, апокалиптично, но да. Всъщност след вашия разговор няма какво да се продължи. Защо да се говори тогава? Част от тежкия български провинциализъм, който вече ме е дошъл до гуша, честно казано, е, че България липса елементарно разбиране за разликата между анализ от една страна, религиозна проповед от втора страна и манипулация от трета. И те всички искат някакси да, те да бъдат обединени в едно и винаги да има success story накрая. Това е част от български процес. Да се посочи пътя и да има лидер. Да, да. Лидера, спасението, истината, пътя и живота. Това показва всъщност колко примитивно и останало общество сме ние. Дори на ниво такъв тип дискурс. Такива неща Макс Вебер ги описал още преди 100 години. За разликата на социалния анализатор и разликата на социалния деятел. Те имат съвършено различни роли и оттам действия. Не знам защо всеки анализ трябва непрекъснато да завършва с полука, с пророчество, което трябва да се сбъдне, а лаванга някакво едва ли не, и задължително то трябва да бъде с такъв щастлив край. Повтарям още един път. Някои хора май не се разбира, че има болести, които не се ликуват. За съжаление, сме в тази ситуация. И това не е лошо или добро. Това просто е факта. Как вие ще го интерпретирате, си оставя за ваша сметка. Когато ме опровергаят, но не просто с wishful thinking, както се казва, с пожелателно мислене, а с конкретика, че в България има алтернатива и обществени сили, които могат да изнесат тази алтернатива, говоря като алтернатива на сегашното омерзително статукво, тогава аз бих бил убеден в това. Аз дълбоко съм убеден, аз мога да го докажа за разлика от моите критици, че такива алтернативи няма. Няма такива алтернативи. И когато аз казвам всичко това, тогава тук се намесва едно второ мислене на второ ниво. Казват, аха, самия факт на описването на ситуацията в черни краски, откъдето его след, че тя всъщност е розова, този е описал в черни краски, всъщност това е особена форма на психоментална война, защото той по този начин демотивира здравите части на българското общество от борба за светлото ни бъдеще. Да. Четат интервю на Иво Христов и решават да не се занимават с политика. Да, по този начин, видите ли, олигархията зад колисията и други такива алабализми, всъщност използват такива като този Иво Христов за демотивиране на здравето на българската общественост, което иначе е готово да скочи като един, точно по чичовци въздуха трепери, Хайде на Балкан. И след това се намества в заптието, когато даде господи Хайде Конака и всеки дръпнал кой на къде види. Това е България, съжаление. Благодаря ви за този разговор. Yes.